276 личности и организации са номинирани за тази годишната Нобелова награда за мир. Номинациите тази година са само с две по-малко от миналогодишната и са изключително разнообразни. Детайлите вижте в репортажа на Драгомир Иванов. Наградата от 8 милиона шведски крони или около 960 хиляди долара надали е особен мотив. За учените в областите физика, химия, медицина, за икономисти, писатели, както и за граждански активисти, че и политици, името Нобел няма толкова парично измерение, колкото престиж, реноме, слава. От 1901 година насам, в началото на октомври, Нобеловият комитет в Стокхолм връчва отличията, с едно изключение. Наградата за мир се определя от комитет в норвежката столица Осло. Тя предизвиква и най-оживени дискусии, а също и обвинения в пристрастност и обслужване на силните на деня. Тази година отново изобилства от необичайни номинации. Една от тях е на руския вестник «Новая газета», едно от малкото пространства на условна медийна свобода в Русия. Мы не знаем кто, я не знаю, мне неизвестно. Аз дори не зная кой ни номинира, просто някой ни номинира. Но разбира се, за нас това е много важно, защото сме абсолютно уверени, че в 21 век менеджментът на мира трябва да победи менеджмента на войната. Изданието, в което работеше убитата през 2006 година Анна Политковска, е само едно от поредицата странни претенденти за титлата «Миротворец номер едно». За Нобела тази година се бори, например, и проектът «Ирак Body Count». Това е база данни, преброяваща цивилните жертви в арабската страна от 2003 година насам. Компютърният беглец Едуард Сноудън, папа Франциск, както и някогашният президент на Ирландия Мери Робинсън. Те също присъстват в списъка на предложенията. Но ако вярваме на букмейкерите, най-големият шанс е на страната на фрау Ойропа, германския канцлер Ангела Меркел. Драгомир Иванов, при нас в студиото в емисия България. Какво е по-важно, да вземеш Нобел или самата номинация, че си номиниран за Нобел? Ами и двете са важни, Илия, но както и в репортажа чухме, това е преди всичко въпрос на слава и на престиж. Очаквано, наистина, вниманието е фокусирано най-вече върху Нобеловата награда за мир, която ще бъде връчена в понеделник. Една малка подробност, която може би малцина знаят или поне се опитват да се запитат. Всички други категории, точните науки, се дават от Нобеловия комитет в Стокхолм. Единствената награда, която я дават норвежците, Нобеловия комитет в норвежката столица Осло, е тази за мир. Историята мълчи защо Алфред Нобел е решил точно тази награда да не я дават неговите сънародници шведите, а съседните норвежци. Но пък интересното и като един тип ирония на съдбата е, че тя ражда пък най-много скандали. Очаквано много противоречия, както и тази година рекорден брой участници. Ето вие видяхте организации, доста спорни в някаква степен личности, като компютърният беглец Едуард Сноудън или пък, да кажем, преговарящите за мир с бунтовниците от Колумбия, доста слабо известни извън континента на Латинска Америка. Имаше ли разногласия вътре в самия комитет, някакви скандали, някой да е напуснал? Нобеловия комитет е известен с това нещо, че пази много строга тайна до последно. Почти не излизат информации от там, но пък от време на време и тази скандинавска или северна стена се пропуква. Тази година един от членовете напусна и дори издаде една книга, в която разказва разни скандални истории, като например прословутото номиниране на президента и връчването на наградата на Нобел на президента Барак Обама или пък Нобелът за един друг висш американски представител, вице-президента Ал Гор през 2007 година. В тези разкрития се твърди, че решенията, т.е. осветява се целият механизъм на вземане на решение. Ние обикновено виждаме една
помпозна до някъде церемония, в която едни доста достолепни академици излизат и показват решението си. Оказва се, че за тази повърхност наистина ври екипи и много трудно се вземат тези решения. Всеки си тегли от членовете на този комитет, си тегли към себе си, заплашва между другото с напускане или с разкриване на някакви... Как са избрани тези хора? Кои са? Да. Знае ли се състава на този комитет? Според завещанието на Алфред Нобел, този комитет специално, да направим пак разграничението между шведския и между норвежкия. Шведският Нобелов комитет, който дава наградите за физика, медицина, химия, отскоро и за икономика, се избира от Шведската академия на науките. Норвежкият Нобелов комитет, който дава тази награда за мир, се избира от норвежкия парламент. И че в някаква степен той е политически свързан. Допреди 20-ти на години наистина нямаше особено така публични скандали, но 94-та година, може би някои от зрителите ще се присетят за тази доста изненадваща награда на израелският премиер тогава Ицхак Рабин, който по-късно беше убит именно от свой сънародник и палестинския лидер Ясер Арафат. Тогава имаше един член на Нобеловия комитет, който също напусна в знак на несъгласие, че тази награда се дава на двамата. Ти спомена Барак Обама, че той получи наградата. Няма да се вредя на тези въпрос. Само един последен и ти задам. Спомена Барак Обама, че той превантивно получи Нобела за мир точно в първите месеци на своето избиране. Никой ли не номинира днес Владимир Путин? Нобеловият комитет, именно с опита заради Барак Обама, тази година, как да кажа, така се въздържа да пуска подобни номинации, просто защото знае, че примерът с Барак Обама е не особено така добър за славата на този комитет, но пък... Но Меркел е номиниран сега. Но Меркел е номинирана. Номиниран е и главата на Римокатолическата църква, папа Франциски. И още наистина просто огромна група от личности и от организации, но до последно ще видим. Не се знае. Обикновено така масовата публика е изненадана. В понеделник очакваме. В петък очакваме Нобелът за мир. Да. Интересното е, че покрай кризата с бежанците, мнозина букмейкери твърдят, че може за пореден път да видим награда за Върховния комисариат на ООН за бежанците. Това би било прецедент, просто защото тази организация към ООН вече е печелила два пъти до сега Нобел. През далечната 1954 година и през 1981 година. Но има и номинирани други доброволчески организации, помагащи на бежанците. Аз исках да те питам за геополитиката в тези решения, но понеже времето ни напредна и нямаме време, няма да те питам, а ще питам Илия за антинаградите, защото той много искаше да разкаже на нашите зрители за антинобеловите награди. Те са много любопитни, защото да, миналата година, примерно, за антинобел в физика взе един учен, който беше открил, че банановата кора, за разлика от обелките от ябълка и портокал, е много по-хлъзгава и ако може да си строши главата, ако настъпи такава обелка. А тази година Нобел за физика взеха, истински Нобел, взеха едни учени, които бяха открили, че неутрините пърха и заради това пърхане, неговото тегло клони към нулата. Аз не можах да разбера каква е връзката с банановата обелка, но това вероятно е заради слабите ми познания по физика. Така е, но това е, затова е антинобел. Понякога разликите между Нобел и антинобел са много финни. Така че мнозина и от официалните награди могат да бъдат интерпретирани като антинобел. Благодарим на Драгомир Иванов.